Ще лягаш и като мен, така ще си бърз. Къде бърз, Чичо? Айде. Търкувам. Чакай, нека да го сложат него на земята. Първо трябва да се привлече интереса. Да. Айде, ще хващаме. Айде. Така, айде бягай сега ти. Бягай. Строй да ли грабни битката? Опа. Кратка. Славе? Видиш какво има там. Бягай да видиш там. Аз ще се скрия битката. Там. Какво стана? Кой ти? Той се стресна. Що? Какво друго има? Какво Друго? има? Той подред всичко хваща. Чакай. А друго? Фризьор ще това. Друго кой си хареса, момчето? Какво друго си хареса, момчето? Коафьор да Кафьор. Виж тук какво има. Чакай, това Пага. ще разбира от всичко. Ети Ти ще бележките. разбираш. Да. И Ферари ще си. Ферарито е Не някакво. един апарат е, моето. Едно апарат ще пипнем. Той нито мишката. Да. Ето мишката. Така. Тъй. Абе всичко е. Пак ли за клип? При това, което Пишова е най-хубаво. Искам да го Зато и няма начин за пишова. Да не се удря в масата. да вземе да може да ме хвана с пистолета. Не мога да се запаси. Фотоапарата и парите и всичко. Всичко. Да, Браво, Джуджи. парите трябват. Джулия. Джуджи. Джулия. Сега ще кажа.